Бургас, Добрич. Бургас, Добрич. Лиза, узнай. Врачи си получила болничный архив. Моя приятелка с авиасом разговаривали бързо. В дни на твоя врата. Дай ми капни. Ты родила само още едно бяло момиче. Родени се са родни друг. Три момиче. Мамо, ако ми вине сунето на фали. Ну, как фачи. Чух, че отключваш да си правих парафинова маска като Ан Хатауей. Случайно да се...